Здравейте, казвам се Людмил Вагалински. В момента се намираме в Хераклея Ситика, града на македонските царе, богат град като архитектура и като изкуство. Добра икономика, добра култура, с много интересни и добре запазени сгради. Заповядайте да го видите. Заедно с красивата природа, трите планини, Пирин, Таласица и Огражден и двете реки Струма и Струмешница.